Първоначално местен уредник в музея попада в интернет на аукцион в Турция, където местен колекционер е продал печата. Специалистите от Търговищкия музей издирват новия му собственик, от когото откупуват артефакта с финансовата помощ на местния бизнесмен, който не уточнява дадена сума, но казва, че тя е 4-цифрена. Най-вероятно функцията на печата е търговците, които влизат и излизат от този панаир, им дават документ, се търгували в този документ и им се представя печат на този съответния документ. На самия печат пише, горе пише, горния ред, панаири, долу, джумайнатик. И най-отдолу годината. 27-ма година. На османски, да. Това, което е също ценното, е, че се запази на дървената дръжка. Докато има много османски печати, които са само долу с металната част. И това е конкретен печат за панаира. Не само за търговищи, ами конкретно за панаира, което го прави още много по-ценен. Регионалният музей разполага с стари снимки, закупени стоки и спомени на хора, но такъв уникат, свързан с тогавашния панаир, постъпва за първи път. Предмет, който е свързан с прякото администриране на панаира, нямаме, тъй като става дума за 1877 година. Това е времето, в което вече войната е била обявена руско-турската, но панаир е имало. Уникалният печат ще може да се види от посетителите на музея на 18 май, когато се отбелязва Европейската нощ на музеите и галериите.